А мама казва да не поръчам от Темо. А аз казах, от май количка. А с ето този промокод и с моя линк в биото ще получите 90% отстъпка за тези неща. И просто нямам търпение да ви покажа ето това. Това е 7-инчов таблет, който струва под 100 лева. Идва с кейсче, което е розовко. Таблета е с 2 ГБ RAM и с 32 ГБ ROM. Батерията на таблета е 3500 мА и има 2 мегапикселова камерка. И също така е с Android. Ето тези кейсчета за няколко левчета. А сега ще ви покажа ето тези слушалки, които виждате навсякъде в социалните мрежи. Слушалките работят с Bluetooth, идват с зарядно и с USB порт. Много са яки. Ето тази маша. Нека да я тестваме заедно. А като вземете таблета и слушалките на минус 90%, може да си избухвате тихичко вкъщи.